за тъпо нещо е това, бе? Изгасна ли? Какво стана? Оф, хора. Добро утро. Веднъж. Здравейте на всички. И това е The Clashers. Този епизод, съжалявам да ви го кажа, аз ушкин ви бях обещал, но днес вече си градих страничките до левел 4. Защото от една страна, първо, че забравих, ама после се досетих и си викам, но той без това сигурно ще ви се стори тъпо. Така че, а след ден и 22 часа ставам таух. 7 левел. Вижте какво добавиха днес в Clash of Clans. Вижте. Батълран, а вижте и те билдърчетата. И те са барбериани. Така ли ще си останат? Ето, вижте го барбериана как цепи, гледайте го. Удри, бе, мъж. Златен си. Та хора, ще ви покажа как действа батълрана. Ето този реплей го има. И ето тук, гледайте сега. Ето тук ще го пусна. Удря, нищо особено. Така че особено. Това е. Аз искам да ви покажа как действа Battleram. Ако не играете Clash of Clans, да видите как действа. И реших да не правя клипче за градене на стените. Но вече билдър машината, батъл машината, билдър машина, ми е, вижте кой левел, втори! Вече ми е втори! И сега си апгрейдвам дабъл кенъна, после ще апгрейдна и другия. Чуда се дали Арчер Тауърите да ги апгрейдвам до 5, но не знам, ще решиме. Ребе. Уф. Нямаме еликсир, за да си пуснеме нещо, ето от всичко от Барберия. Няма еликсир, нито пари. Милиони за джайантите. А вече аз в Clash Royale имам Кенън картата. Ми се падна, взех от чаленджа, Кенън карт. Драфт чалендж. С двама души беше. И взех вече ми на втори левел. Това е интересно. Първото, като се ударите, като в Clash of Clans, като изчезне вече първия живот, се разрушава. Само че тук пак се движи май. Тук не знам дали се движи. В Clash of Clans. А там вече става на сграда и Giant, ако има Giant на полето на Clash Royale, той тръгва да удря Кенън картата. Тя става като Кенън. Но иначе първоначално се движи. Добра е. Всъщност тя е по-силна и от Електровизърда. Защото като го удари и той ако я убие, ама тя пак ще остане с още един живот. Има резервен живот, а той ще умре. Така че... Та хора, това ще бъде всичко този клип. Не забравяйте да го харесате, да се абонирате. Вече Уизърди са ми трети левел, имам Battleram. Мисля и Клан Касъла да си го правим него на трети скоро.
Мисля да си го правя. Мортарите задължително и за кулите, тех трябва да ги апгрейдна. А за сега, тук тук, ето аз съм на 10-то и ще правиме война. Само да прибера да покажа. Ето. Това е отсрещния клан. До 15 човека сме. Четвърти таунхол до 7 таунхол. И хора, батъл Раман, нищо особено, като в Clash Royale. Удари се бум, падне и излезе Барберион. Само, че билдър хътовете са много интересни. Не съм гледал нищо, ама ще го видим. Ако този клип не забравяйте да го харесате, да се абонирате, да напишете коментар, да напишете дали играете Clash of Clans или Clash Royale. Да напишете до кое на Canon картата за Clash Royale сте стигнали. Аз стигнах до 9-то, ама не на този профил. Този профил не съм на другия ми профил. Там имам... Падна ми се... Хора, аз съм прокалнат. Трети път ми се пада лава хаунт. А, кажете, какво е това? Супер се оправете го, моля ви се. След това ще бъде всичко този клип. Не забравяйте да го харесате, да се абонирате. И до скоро!